Избухнаха 8 големи горски пожара в няколко общини. Бедствено положение в Хасковска област. Започват късните новини на BTV. Аз съм Полина Гергушева. Ето водещите новини днес. След продължителните горещини, бури в различни части на страната. Бедствено положение в Хасковско заради горски пожари. Бойко Борисов, Христо Иванов и Кирил Петков за първи път публично заедно. Президентът нарече идеите за Конституцията неграмотни и порочни. На 56 годишна възраст почина ирландската певица Шинито Конър. Големи горски пожари избухнаха в няколко общини в област Хасково. В района е обявено бедствено положение. И към този час активни са три пожара. До Дъбовец в Родопите, където гори смесена гора в труднодостъпен район, между селата Сусан и Татарево в община Минерални бани, както и до стамболовското село Румелия. По-рано през деня две къщи изгоряха в село Малки Воден, а в село Георги Добрево, селскостопанска постройка. Пътят Малко градище Дъбовец, който беше затворен заради пожара, вече е отворен, съобщиха от пътна полиция. Сега и последна информация за пожарите. Включваме областния управител на Хасково Красимир Ангелов. Здравейте, може би най-важният въпрос към момента е има ли опасност за населението в близките населени места? Здравейте, за два от големите пожари, които все още бушуват, около село Дъбовец и село Румелия, община Стамболово, няма опасност за населението, но за съжаление пожарът около село Сусам и село Татарево се е разрасна, след като беше овладян до известна степен и сега е в непосредствена близост на около 5-600 метра от селото. Има над 5-6 пожарни екипа в района и се предприемат мерки пожарът да не достигне до селото. През деня казахте, че очаквате помощ от други служби. Имате ли подкрепление вече и очаквате ли такова? Да, пристигнаха пожарни от област Бургас, Ямбол, от София, от Кърджали и от Стара Загора. От военните очакваме помощ в 7 часа сутринта, тежка техника, която да направи просеки, които да ограничат горските пожари, понеже са в труднодостъпни местности и с наличната техника не може да се достигне до всички части от тях. Благодаря ви за това включване в BTV новините. Надяваме се по най-бързия начин всички пожари да бъдат изгасени и да няма опасност за всички хора в близост до тях. Това беше областният управител на Хасково Красимир Ангелов. Благодаря. След продължителните жеги, градушка, колкото орех удари Северозападна България. Поразени са град Криводол, село Горна Кремена, село Галатин. Зрители сигнализират за градушка и в района на Сливен, Плевен и Велико Търново, както и за буря в района на Търговище. А ето къде днес беше най-горещо по данни от станциите на Националния институт по метеорология и хидрология. На север най-гореща точка е Русе. Там измериха 43 градуса. На юг само с градус по-малко беше в Пловдив, Хасково и Стара Загора, където имаше и червен код. В Ловеч, Велико Търново, Разград и Сандански беше 40 градуса. Може да се каже, че вчера и днес са най-горещите дни до сега от началото на лятото в България. Магистрала Тракия беше затворена през целия ден и в двете посоки от камион с износени гуми, който се обърна и разсипа необезопасения си товар на платното. Проверка на BTV показа, че катастрофиралият тир е без технически преглед. Той е изтекал през април. Около 9.30 камион, превозващ скрап за пристанището в Бургас, катастрофира. Шофьорът на камиона пука гума в движение, къса две предпазни мантинели, удря два автомобила и се обръща напречно на пътното платно. Който ни кара, при него само не му да се случи ПТП. Кара си шофьора, той ми обясни, имал някакви камъни или някакви ламарини по пътя. Настъпал ги, пука му се прем на лява гума. И виждате какъв е резултата. От пътната агенция са категорични. Пътят е бил чист.
Разбира се, че е нямало на пътя никакви разпиления ламарини, защото само 10 минути преди да мине товарния автомобил е имало обход, който е установен, че пътя е чист и абсолютно е проходим. Причината според вас каква е? Тук сте на място на инцидента, виждате това превозно средство? Ми виждам износените гуми, които се карат и с разкъсания протектор, който е от гумите, което означава, че самата гума е гръмнала. Четирима души са пострадали при инцидента. Задоволително стабилно общо състояние са. Часът е почти два, колите продължават да пъплят по обходния път. Автомобилът на Силвана аварира към София. Нещо угасна колата. Явно акумулатора или не знам. Не е нормално тая жега да се карате камиони и коли едновременно по един и същи път. Камионите би трябвало да ги отбият, когато е натоварно. Живко Желев е спрял камиона за кратка почивка, докато навън термометрите показват на 40 градуса. По-хубо да се отбиват, отколкото на тези горещини гуми гърмят, се обръщат и е такива работи стават. Кой трябва да следи за това? Еми кой? Кат, дай, който има работа. Възможно ли е гумата да се пукне от горещината? Ако е прекалено износена, е възможно. Забрана за движение на тежкотоварни автомобили има на определени места, но тя е в сила след 13 часа. А днес в жегата шофьори на десетки камиони останаха блокирани заради затворената магистрала. Депутатите одобриха бюджета на Здравната каса и на Държавното обществено осигуряване. Бюджетът на Здравната каса е 7 милиарда лева. Той предвижда запазване на здравната вноска от 8%. А в бюджета на Държавното обществено осигуряване е заложен ръст на пенсиите с 12% и увеличение на обезщетението за отглеждане на дете до 780 лева. Късно снощи финансовият министър Асен Василев обяви в бюджетната комисия, че е против държавната сметка в този вид, след като много от мерките, предложени от него, не бяха подкрепени. Поради отпадналите мерки за събираемост, Министерство на финансите не подкрепя бюджет. Така днес в пленарната зала от левицата обявиха, че след като няма подкрепа за бюджета на държавата, не е ясно как ще работят бюджетите на касата и общественото осигуряване, които са свързани с големия бюджет. Ще излезе някакъв Франкенщайн като закон за бюджета, от който ще настъпи такъв хаос в икономиката, в социалната и в здравната сфера, че не можете да си представите. Играете си със съдбите на хората. Управляващите успокоиха, че проблеми с финансовата рамка няма да има. Ще постигнем разбирателство за това да реализираме в голямата си част мерките за събираемост и бюджета ще може да се случи. Видимо днеска Бойко Борисов, който явно е най-добрият финансист в държавата, ги е събрал, набил им е канчетата и им е казал какво да правят вече в зала, т.е. да гласуват против разбиранията си. А в бюджета на Държавното обществено осигуряване най-много предложения за допълнителни харчове направиха от левицата. За по-голямо увеличение на пенсиите, обезщетението за отглеждане на дете да бъде 850 вместо 780 лева, да бъде увеличена и минималната заплата. Не е разумно по средата на годината да променяме минималната работна заплата, затова ние няма как да го подкрепим. Приемам подхода, че два пъти в годината е непредвидимо за работодателите. Ама предвидимо ли за работодателите да се приема бюджета на държавата на 31 юли? Очаква се утре депутатите да се вземат с бюджета на държавата. Бойко Борисов, Христо Иванов и Кирил Петков за първи път рамо до рамо пред медиите. Повод за спешната лидерска среща беше бюджетът. А разговорът продължи и за управленския механизъм, конституцията и възможно ли е 24 май да измести 3 март като национален празник. Обобщението от Десислава Ризова. Домакин на спешната лидерска среща в Народното събрание беше Бойко Борисов. На лидерска среща се разбрахме, че всичките казуси по бюджета ще бъдат решени. България ще има бюджет. Бюджета е политическия закон на едно подобно управление. Разбира се, че и ние в нашата предизборна кампания сме обещавали, казвали, колегите също, но ако не се приеме бюджет, който е внесен от финансовия министър Василев, то просто правителството пада. Освен бюджета, тримата лидери са обсъдили и конституционните промени. Няма как да приемеме за мандатността на кметовете. Аз съм против, защото се избират от народа. На това мнение са и от ДПС, които за пръв път коментираха темата.
Когато се справят успешно, хората дават вота си. Ако са преценили 3, 4, 5 пъти да ги подкрепят, значи те си свършили работата, която трябва да направят за хората. А днес обсъден е бил и 24 май като национален празник. 24 май е изключителен празник. С колегата Петков ще го подкрепим. Истината за 24 май е, че това е един от малкото празници, които обединява всички българи. По отношение на 24 май въпросът не е за една или друга страна, за едно или друго разделение, въпросът е за България. Темата обаче предизвика гнева на опозицията в зала. 3 март е не просто национален празник на България. Той е символът на българската свобода. Той е денят на свободата. Пипат с мазни, мръсни пръсти българската история да се гаврят с нея. Те искат 3 март да замине на бунището на историята. Да, ние сме наясно, че може би в Канада не знаят нищо за 3 март. Но ви уверяваме, че тук в България тази дата има огромно историческо, емоционално и политическо значение. Не пипайте историята, защото тя не е бюджет, който може да се нагласа според конюнктурата. А лидерите на управляващото мнозинство обявиха, че пишат механизъм за общата си работа. Тежък ни е въпросът за не коалицията, но нашия писмовен човек Христо Иванов пише механизма сега, който все пак в такива кризисни моменти да можем да заставаме и не коалиционно да обясним нашите решения. За механизма има текстове, които се обсъждат в момента. Чакаме да се съгласуват и ще бъде подписан. Кога ще бъде подписан обаче не е ясно. Овладяване на инфлацията, въвеждането на еврото и Шенген, кабинетът прие управленската си програма. Сред приоритетите са и реформите за националния план за възстановяване и устойчивост. Премиерът академик Николай Денков изрази надежда, че парите на държавата ще се гласуват в зала, за да не остане програмата само набор от добри намерения. Вчера на Комисията по бюджет и финанси са взети някои грешни решения, които не осигуряват финансовата рамка, която преди това беше подготвена от Министерски съвет и беше внесена в Народното събрание за решение. Имам уверенията на лидерите на партиите, които подкрепят правителството, че те ще коригират тези решения, които вчера бяха взети и ще приемат финансовата рамка така, както е подадена. Опитът да се изтрие 3 март от националния календар е покушение срещу историята, заяви президентът. По думите му, референдум за националния празник ще раздели още повече обществото. И още Румен Радев успори юридическите качества на управляващите. Проектът за промени в Конституцията е юридически неграмотен и политически порочен. Не се сервира най-изненадващо национално разделение. Атака срещу местната власт и президентската институция, отнемане на права, изборни права, също така и погазване на основополагащи принципи за баланс между властите и според мен една открита заявка за превземане на съдебната власт. Що се отнася до служебните правителства, явно управляващите виждат в тях някаква заплаха. Докато редовните правителства създаваха кризи, служебното ги решаваше. Но това, което ни предлагат, е недопустимо разделение и абсурдна ситуация. Да избираме за и против нашият език и писменост и нашата свобода и държавност. От света туристка и местен пастир са загинали в пожарите в Гърция. Властите обявиха извънредно положение на целия остров Родос и предприеха евакуация на жителите в още райони, като Волос и Ламия в централната част на страната. В помощ на гръцките пожарникари са се включили над 500 огнеборци с техника и самолети от Европейския съюз. 50 български пожарникари се борят с стихията на остров Корфу. Големи пожари бушуват в цяла Южна Европа, като взеха 4 жертви в Италия. За да се бори по-ефективно с такива бедствия, Европейската комисия взе решение да закупи 12 противопожарни самолета за Съюза и още 12 за отделни страни членки, които са най-уязвими от горските пожари през лятото.
Британски съд оправда актьора Кевин Спейси по обвиненията за сексуални посегателства. Актьорът трябваше да отговаря по 9 обвинения за случаи в годините между 2001 и 2013. Според различни свидетелства, Кевин Спейси ги е опитвал по гениталиите и отправил непристойни предложения. Пред съдебно жури актьорът заяви, че отношенията му с всеки един от тях са били по взаимно съгласие. След произнасянето на оправдателната присъда, холивудската звезда въздъхна тежко с облегчение и се просълзи. На 56 годишна възраст си отиде ирландската певица Шинит О'Конър. През последните години тя не се появяваше на сцената заради проблеми с психическото й здраве. Първия си албум певицата издава през 1987 година, когато е на 21 години и веднага си спечелва световна слава. През богатата си музикална кариера създава незабравими хитове и издава още 9 албума. Освен любовта на публиката е печелила много награди, включително Грами и Брит. У нас в месеца на българското кино под открито небе продължават прожекциите на български филми на 2 места в столицата. Къде можем да отидем на автокино? Йоана Бончева ще ни разкаже сега. Здравей! Здравейте! Намираме се на един от автокино фестивалите в София. Кино от колата може да гледате на един от хипермаркетите в Кауфланд, в квартал Горубляне и квартал Крива река. Български филми в програмата са включени прожекции като Чалга, Случая Тесла, Васил, Шекспир като улично куче и Изкуството да падаш. Прожекциите продължават до 3 август. Йоана Бончева, благодаря. Следва отказ от поредицата ни Жените на България. Специален гост в нея е Наташа Кумчева, директор човешки ресурси на BTV Media Group. Тя става част от голямото семейство на BTV през 2018 година, като прави голям скок от софтуерния бранш в медийния сектор. Човешките ресурси съм повече от 20 години. Тогава, когато реших да се занимавам с тази професия, в България още не беше съвсем обособено като човешки ресурси. Нали? Имаше отделни отдели, които се занимават с администрацията на персонала, с изчисляването на заплатите, но много близък мой приятел, която тогава се занимаваше вече с човешки ресурси и обучение в голяма международна компания, ми разказа за тази професия, предизвика интерес в мен и така започна моето пътешествие. Тази вечер София е под прожекторите на италианската мода. Модно ревю пред Националния дворец на културата събра хиляди души под надслова «Ходенето е модерно» и с послание за здравословен и природосъобразен начин на живот. Михайла Филева и Васил Найденов също се включиха в събитието със специални изпълнения. Това беше по-важното днес. Приятна вечер!